така, хора, това е втората част от този матч. Не ми стигна времето да снимам, не, скъсих го без да искам. Клипа така. Трябва да ги бием. Ако този клип, другия клип, който снимах, не се изсейфва, това е кариера на Севиля, държа да намерят Цървена звезда. Първото по време свърши. Центри! Опа! Бъках бутоните без да искам. Мача на Севилска земя. Бързо, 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 бързо. Няма да ме караш. И матчът е равностоен за сега. Този играч просто се справи перфектно. И този е разочароващо. Пускат Давид Вила. След малко ще правя смена. Дай! На вратата имам Куртула. Един доста добър вратар. Топ 3. Айде, можете, мои играчи! Е 70-та минута прав. Просто смени. Дължително Давид Вила. Тази атака само да свърши. Севилска атака. Айде! Можете! Браво! Браво! Не можах да шута! Бързо! Много се забавих! Много! Трябва да не забравя да правя смени! Не, защо? Не взе! Айде! Можете! Браво! Пробвя! Мале! Такъв шут просто... Не лъжи шут. Просто не съм вярвал, че направя. Този е изморен защитник, ще пустим Кристофър и Карл Рей ще го пуснем на Декути и да видим някакви други. Фернандо. Чинчо. И ще оставим една последна смяна. Ако има Дуспи, има пеналти.
Христофор на Бя. Обърси. Опита се, но не успявам. Това ще се хвърли така чисто. Тук това сигурно ще да е за жълт картон. Ще чакам малко време. Не. Дейвид Гамейро, ти си. Жълт картон. Или предупреждение за жълт. Мале. Как влезна бутоните напред в... Сигурно в кокълчето. И така. Извинявам се, че повтарям думата така. И край на второто полувреме, фул тайм. Сигурно ще има продължения. Или това ще е за този матч? Това е добро. Добре. Почваме матч, играчите са възстановени. Почваме матч срещу Леванте. Ние сме домакини, ще сме с този екип, Леванте с този плей матч. И така, хора, в другия клип ще догледате този матч. И чао от мен!